Близо две трети от мерките по плана са в подкрепа на зеления преход, което е ключово за общата европейска политика в момента. Освен инвестиции в зеления преход, той поставя основите на реформи и справяне с структурните предизвикателства, подчерта Урсула фон дер Лайен. Днес Европейската комисия дава зелена светлина на България, на плана на България за възстановяване и устойчивост. Това е изключителен план. Почти 60% от плана подкрепя зеления преход. Това е важно и, разбира се, добре дошло. Защото ние имаме нужда България да бъде заедно с нас по пътя към климатична неутралност в Европейския съюз. И ако мога да цитирам няколко примера за по същество, за това какво по същество има в плана под шапката на Зеления пакт, например, декарбонизацията с законообвързващи ограничения за емисиите, също съхраняване на енергия, реформа в пазара на електричество. Планът за възстановяване е работещ, иновативен и наистина ще финансира промяната в България, заяви премиерът Кирил Петков. С този план, който е с размер над 12 милиарда лева, е близо 10% от нашата икономика. Той дава наистина възможност България да се трансформира, да си гарантираме енергийната сигурност, намалявайки с тази последна промяна зависимостта от природен газ, да използваме най-новите технологии за нашата енергийна система, да отключим потенциала на България за геотермали, да използваме нашите минерални води за производство на енергия, да реформираме върховенството на закона чрез засилен контрол върху главния прокурор. Кирил Петков отчете, че планът представлява 10% от сегашното ниво на българския брутен вътрешен продукт. Финансирането му ще започне още в края на лятото, като до получаването на парите от Европа България ще реализира проектите със собствени средства.